повишаване броя на заразените с коронавирус, болниците в Шумен, Благоевград, Търговище, Бургас и Хасково алармират за недостиг на лекари и препълнени отделения. От каква помощ се нуждаят? Казвам го с пълната отговорност. Болниците пред затваряне няма да може да приема не само болни с COVID-19, а и болни с други заболявания. Защо БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева и как им отговориха управляващите? Правителството рестартира проекта за изграждане на седми реактор на АЕЦ Козлодуй. Българският енергиен холдинг ще проучи възможностите на американски компании да построят нова мощност на територията на ядрената централа. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Очертават се сериозни проблеми за здравната система у нас заради повишения брой заразени с коронавирус. Критична е ситуацията в някои болници в страната и те се нуждаят от помощ. Липсват лекари, които са или болни, или напуснали. Отделенията са препълнени и не достигат легла. Най-тревожна е обстановката в Шумен, Благоевград, Бургас, Търговище и Хасково. За сега правителството не обмисля да затваря градове и да въвежда ограничителни мерки. Контролът по спазване на мерките обаче ще бъде завишен. На този етап не се планира и затваряне на училища. Същевременно отбелязваме нов рекорд на заразени у нас. 785 са новите случаи при направени 5819 PCR теста. 13,5% от изследваните са заразени. Излекуваните са 164 души. Общо 1307 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 64 в интензивни отделения, 8 души са починали през последното денонощие. Само в София 259 души са дали положителни проби. Поне 5 са вече критичните области, които изпитват силни затруднения при лечението на пациентите с COVID. Капацитетът на инфекциозното отделение в Бургас и Хасково е изчерпан. В Благоевград, Търговище и Шумен не достигат лекарите. Майя Димитрова ще направи обобщение на живо с информацията, която събра. Майя. Здравейте! Вече се усещат проблемите, с които тепърва с пълна сила ще се сблъсква здравната система. Липса на легла, липса на специалисти. От Здравно министерство обявиха, че имат готовност да осигурят общо 8000 легла за неосложнените пациенти и почти 1200 за интензивните, но това е в национален мащаб. В отделни области намирането на медици и на легла вече се случва много трудно. В столицата отбелязваме рекорд на новите случаи, почти 260. До сега не сме достигали дори 200 заразени за денонощие. Активните случаи за страната наближават 9000. Висок е броят на заразените медици днес, над 30 за едно денонощие. За ситуацията в страната повече в репортажа. Само седмица, след като започнахме да отчитаме над 400 заразени на ден, а днес удвоихме до почти 800, няколко области обявиха, че не могат да се справят. В Благоевград от много време вирусът се разпространява дифузно. Не достигат лекари, не достигат и болнични легла. Дай Боже да овладеем ситуацията, но нещата са изключително сериозни. Това трябва да го знае обществеността. В област Бургас търсят варианти, за да осигурят легла за COVID-болните. Една от мерките е преместване в друга болница и дори населено място на пациенти с други диагнози. Тези, които подлежат на хоспитализация, възрастните пациенти, ще бъдат пренасочвани за хоспитализация в Айтос. В болницата в Шумен имат легла, но няма медици, които да се грижат за болните. В интензивното отделение, но като пациенти, са трима от тях. Казвам го с пълната отговорност. Болниците пред затваряне няма да може да приема не само болни с COVID-19, а и болни с други заболявания. Търсят се медици-доброволци. В Шумен казват, че няма желаещи. В Бургас се опасяват да не напуснат и малкото, които са останали.
Според министъра на здравеопазването, здравната система в национален мащаб ще издържи. На областно ниво се търсят локални решения. Вчера проведохме разговор с директора на болницата в Гоце Делчев. В пулмологичното отделение работи един пулмолог. Този пулмолог е с положителен тест за коронавирус. Решението в този случай – прехвърляне на легла от едно отделение в друго. Областните медицински щабове са овластени и те могат да вземат при необходимост допълнителни мерки по отношение на заболеемостта в съответната област. Здравните инспекции ще засилят контрола на обществените места, включително в нощните клубове и в дискотеките. В края на юни също бе обявено, че ще се заложи на строг контрол. Мерките в България, такива каквито са към момента, голяма част от тях не се спазват. За да не използвам думата масово не се спазват, ще кажа, че има места, където не се спазват. Никакви КПП-та, никакви ограничения, различни от това, което има към днешна дата. На националния стадион Васил Левски ще се допуска по изключение повече публика от разпореденото от здравния министър, обяви министърът на спорта Красен Кралев. Вместо 20% от капацитета ще може да бъдат запълнени до 30% от местата. Европа се мобилизира пред разпространението на коронавируса преди настъпването на зимата. Средно на ден на Стария континент се заразяват 100 000. Редица страни стигат по-далеч от обичайната социална дистанция, като затварят училища и отменят болнични операции. На много места първо спряха работа барове и ресторанти. Германия, Великобритания и Франция за сега оставят училищата отворени. Мартин Гицов обобщава. Чехия, която е на първо място по брой заразени на глава от населението в Европа, регистрира днес 8325 нови случая. От началото на септември в страната с под 11 милиона население, броят на заразените скочи 5 пъти до 120 000. Смъртността нарасна 1,5 пъти спрямо 1 октомври до над 1100. Чешкото образование минава на дистанционен режим до 1 ноември. Събиранията се ограничават до 6 души. Забранява се консумацията на алкохол на публични места. Маските стават задължителни на спирките на градския транспорт. Храна за вкъщи се продава до 8 вечерта. Създават се специализирани училища за деца на здравни работници, така че родителите да са на разположение и да не се стигне до недостиг на болничен персонал. Днес имаме 6 деца на лекари и сестри. Доколкото знам, утре ще дойдат още 4. Капацитетът ни е 30 деца и вероятно ще го запълним. Болниците освобождават легла, спешно се обособяват специализирани отделения за болни от коронавирус. Германското правителство обмисли удължаване на коледно-новогодишната ваканция. Великобритания въведе 3-степена скала за тревога със съответни ограничения в Англия. Училищата в Северна Ирландия затварят за 2 седмици. Ще прилагаме местен регионален подход, който може и ще повали вируса, ако е приложен правилно. Русия регистрира нов дневен рекорд на заразени – над 14 200 до общо 1 240 000. От понеделник Москва въвежда дистанционно обучение. Нидерландия е в режим на едномесечно частично затваряне на страната, но оставя училищата отворени. За броя на хората – максимум 30 души в помещение, без повече изключения. За маските – стават задължителни за всеки над 13 години, който е в закрито публично пространство. В Белгия, която е втора в Европа по брой на заразени на глава от населението, болниците трябва да запазват 1/4 от леглата си за пациенти с COVID-19. Другите теми в посвета и у нас. БСП и ДПС внесоха искане за оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. Управляващите обвиниха опозицията, че е минала в нелегалност и реди кабинет в сянка. Още от Десислава Маркова и Александър Марков. Премиера Бойко Борисов не е отговарял на депутатски въпроси лично повече от 1 година с аргумента, че е зает. Заради това, според опозицията, Цвета Караянчева трябва да се оттегли. Тази заетост я виждаме още през деня в обикаляне с джипа, раздаване на парите на българските данъкоплаци, извън всякакви правила. Вероятно, бягайки от народната любов, да влезеш в дънгорите Лилейски, да седнеш на един пън и да обсъждаш изключително сериозен въпрос, като оценката на агенция Moody's за България. С думите си, че който не харесва магистралите, може да ходи пеша, според опозицията, Караянчева е накърнила престижа на Народното събрание. Управляващите попитаха какъв авторитет ще има парламента, след като опозицията 3 месеца е била в нелегалност. Единственото, което ви интересува в момента, е неистовото ви желание да вземете властта. Стигнахте дори до там да правите вече правителство в сянка. Демократичният начин да се оцени
мнението на българският народ е да се проведат парламентарни избори, редовни. ДПС напомниха, че още преди месец са започнали консултации с други парламентарни групи за оставката на Караянчева. Утре ще видим отношението на ГЕРБ какво е. Дали ГЕРБ се олицетворява с образа на госпожа Караянчева. Искането трябва да бъде разгледано именно на утрешното заседание. За да бъде прието предложението, ще са необходими 50 плюс 1% от гласовете на присъстващите народни представители. ГЕРБ и Обединените патриоти имат 116 депутати, БСП и ДПС 97. Днес ВОЛЯ запазиха мълчание, независимите са 15. Вътрешният министър Христо Терезийски беше изслушан в парламента по настояване на опозицията за сгрешения адрес, на който ГДБОП проведе акция срещу група за лихварство, рекет и изнудване на 5 октомври. Тогава, припомням, невинно семейство е било задържано. Служителите от екип номер 9 са разбрали точния адрес сутринта при проведения инструктаж, поради което са въвели данните в навигационната система на служебен автомобил. При пристигане на място са обезпечили периметъра. По данни на служителите от екипа са въведени коректните данни. В последствие обаче е установено, че вместо в блок 7 екипа е пристигнал на адрес в блок 4 в квартал Левски Г, при което е установено последствие. Към настоящия момент със заповед на директора на Главна дирекция борба с организираната престъпност е разпоредена дисциплинарна проверка за установяване на всички обстоятелства и данни, довели до проникването на горопосочения адрес. Тук не очакахме да чуем криминалната сводка, която сме слушали няколко пъти по медиите. Очевидно е разбита организирана престъпна група. Въпросът беше да чуем тук от тая трибуна. Това ли е вече новия стил на работа на МВР, да работят с повредени GPS-и, при положение, че има точно ясно разписани процедури при задържане на лица. Вие изискахте информация, информацията ви беше дадена. Аз лично не бих си позволил, аз ви слушах, не бих си позволил да искам информация преди изобщо да е завършило разследването, което се върши, защото повече от това, което каза министъра, никой от нас не би могъл да получи. Парламентарната правна комисия прие доклада за дейността на прокуратурата през първите 8 месеца. Главният прокурор отчете близо 2300 разследвания за корупция и 156 осъдени за такива престъпления. Иван Гешев заяви, че прокуратурата не разследва по политически признак, а извършители на престъпления и подчерта, че по естествени причини за корупция най-много разследвани са представители на управляващите. В залата Гешев беше замерен с банкноти от 500 евро, отпредставил се за журналист-активист на извънпарламентарна партия. Иво Никодимов проследи изслушването. Иво, здравей! Какъв беше поводът за акцията с евро банкноти срещу Гешев? Здравей, Нора. Повода за тази акция бяха така отправени, излизайки от залата, въпроси към главния прокурор Иван Гешев за това дали се проверява и разследва така наречения случай с 8-те джуджета, какво се прави по изтеклите записи, на които се твърди, че се чува гласа на премиера Борисов, както и какво разследват ли се изтекли в публичното пространство снимки от спалнята на премиера. На всички тези въпроси главния прокурор Иван Гешев, разбира се, отговори, като стана ясно от неговите отговори, че в Софийска градска прокуратура има проверка за данните, изнесени в това журналистическо разследване за 8-те малки негърчета. Освен това, Гешев е разпоредил на свой заместник главен прокурор, както и на служителите на прокурорите от отдел инспекторат в Върховната касационна прокуратура, да извършат и вътрешна проверка на всички факти и обстоятелства около досъдебните производства, свързани с това на разследване. Стана ясно също така, че българският премиер Бойко Борисов само през последните месеци е разпитван от прокуратурата 3 пъти именно по всички казуси с изтекли в публичното пространство записи и снимки с негово участие. Нека чуем още от Иван Гешев. Това, което ми е известно по този въпрос, между другото може да погледнете в отговора на комисията Либе, качена на сайта им, че има 3 проверки. Един е касаещ Софийска градска прокуратура до съдебно производство. Има проверка, касаеща аудиозаписи по сигнал на бившия министър Христо Иванов срещу бившия негов тогава
министър-председател Бойко Борисов в специализираната прокуратура, касаеш аудиозаписи. Има и там в също специализираната прокуратура предполагам проверка, касаещи това, което някои медии наричат Барселона гейт или там къщи в чужбина и така нататък. Така че става въпрос за три различни казуса, две различни прокуратури. Главният прокурор подчерта още, че след последните промени в закона за съдебната власт, правомощията на главния прокурор са така урязани до това той да бъде административен ръководител на окръжните и апелативните прокурори и да не може да влияе на дейността на прокурорите, които водят досъдебни производства. Иван Гешев също така каза, че няма притеснение от това, че може да бъде разследван от всеки един прокурор. Правната комисия прие отчета на прокуратурата. Очаква се той да бъде разгледан в пленарната зала на Народното събрание. Ако депутатите приемат това да бъде извънредна точка от дневния им ред, това може да се случи още в утрешния ден. Иво Никодимов по доклада за дейността на прокуратурата през първите 8 месеца. Правителството рестартира проекта за изграждане на седми реактор на АЕЦ Козлодуй и стана ясно след днешното правителствено заседание. Кабинетът даде мандат на Български енергиен холдинг да проучи възможностите на американски енергийни компании да построят нова мощност на територията на ядрената централа. Подробностите от Николай Минков. През 2014 правителството в оставка на Пламен Орешарски взема решение за строежа на седми реактор в АЕЦ Козлодуй, но при условие, че се реализира от следващия кабинет. Проектът бе замразен заради многократно обжалване на екологичната оценка. През 2019 ВАС премахна всички правни пречки, а Екоминистерството даде разрешение за строежа. През февруари Агенцията за ядрено регулиране одобри площадката. Енергийният министър мотивира решението на кабинета да рестартира проекта така. Това решение е продиктувано на първо място от трайната политика на Европейския съюз, свързана с декарбонизация на икономиката и с постигането на много амбициозната цел на Европейския съюз, постигане на нулеви емисии до 2050 година. Българският енергиен холдинг има срок до 31 януари да изготви доклад с потенциалните инвеститори, които могат да изградат седми реактор на АЕЦ Козлодуй и да го внесе в Министерски съвет. Причината България да се обърне към американски енергийни компании, премиерът обясни така. Диверсификация на енергийните ресурси, както в доставките на газ, така и съответно в доставките и произвеждането на електроенергия с диверсифицирано и ядрено гориво, и ядрени мощности. Пред парламентарната енергийна комисия Венушка Петкова обясни, че се проучва възможността за избор освен между руски и американски реактори на водна основа, но и вариант за инсталиране на най-новите модулни американски реактори. Колегите от Съединените американски щати са най-напреднали по отношение на тази технология. Опозицията обвини управляващите, че подвеждат обществото, тъй като екологичната оценка е за така наречените водни реактори ВВР, а не за модулни, а площадката нямала лиценз. Първо, ВОЗа не може да покрие малките модулни реактори, защото може би аз изоставам с моите познания, но малък модулен реактор ВВР не съм чувал да има. Ние нямаме лицензирана площадка на Козлодуй в момента. И докато се издаде този лиценз и включително всички онези документи, които са необходими, когато вземете решение, построяването на новите ви, според вас, иновативни технологии в АЕЦ ще минат 10 години. Впоследствие сложете още в рамките на 10 години строителство. Управляващите обясниха, че преди да се избере технология, не е нужно лицензиране, тъй като на площадката може да се инсталира повече от един реактор. Там е предвиден за 7-ми блок, но с възможността за 8-ми блок, където 8-ми блок може да бъде разширен връзка с технологията, за която говорим, за малки модулни реактори, които може да бъдат един или няколко вързани. Следващия етап е лицензирането. Решението дали ще се изгражда нов реактор в Козлодуй ще бъде взето от парламента след предложение на правителството. С невиждана избирателна активност в американския щат Тексас започна предварителното гласуване за президентските избори на 3 ноември. Мнозина се явяват пред урните, пренебрегвайки опасенията от зараза с коронавируса. Гласуването лично и по пощата започна на 18 септември и досега бюлетини са изпратили над 10,5 милиона американци. Предизборната кампания също набира темпове. Анкетите показват, че демократът Джо Байден води стабилно пред своя опонент републиканец Доналд Тръмп. Фани Аронова разказва.
Коронакризата накара рекорден брой американци да гласуват предварително, за да избегнат струпването на хора на 3 ноември. В Тексас обаче се извиха дълги опашки пред изборните секции. Утре трябва да родя и се колебаех, но реших да дойда, за да дам гласа си. Много хора са страдали и загинали за нашето право да гласуваме. И в чест на това съм тук. Тексас е ориентиран към републиканците, но анкетите показват, че сега силите са изравнени с лека преднина за Тръмп. Популярност набира и гласуването по пощата. До сега са пуснати близо 12 милиона бюлетини. Двамата кандидати отправиха послания към избирателите в ключови щати в битката за Белия дом. Във Флорида Джо Байден призова към обединение. Време е да възстановим душата на Америка, да изградим отново гръбнака на Америка, средната класа, да съберем всички независимо от расата, възрастта, пола, етноса, сексуалната ориентация или увреждането. В Пенсилвания Доналд Тръмп демонстрира прилив на енергия след престоя в болница и отново танцува на предизборен митинг. Направихме Америка отново горда. Ще я направим отново безопасна и ще направим Америка отново велика. Тръмп изостава по рейтинг, но до изборите има 3 седмици и всякакви обрати са възможни. У нас и днес имаше тежък инцидент с тир. Камионът се заби в дърводелски цех в село Горски извор до Димитровград. По чудо по това време вътре не е имало хора. В полуразрушения цех са работили трима души. Те излезли малко преди да ги връхлети камиона. Миналия път на косъм беше, сега си бяха вкъщи, пак е на косъм. Подобен инцидент се случи и преди 2 години, когато тежкотоварен камион се заби в същия цех и го разруши. Само преди 10 минути бяха излезнали. Когато беше първия случай. Това е втори случай. Не мога да ви кажа какво трябва да се направи, но това е невнимателни шофьори и това е. Причините за катастрофата все още не са изяснени. Предполага се, че тирът се е движил с висока скорост или на шофьора му е прилошало. Хората в селото призовават шофьорите да спазват правилата. Спазват всички мерки за безопасност по пътищата. Все пак влизаш в населено място, не можеш да караш както се кара по магистрала. Заради инцидент на магистрала Тракия тази сутрин, голяма част от трафика бе пренасочен по стария път през Горски извор. Виртуална ТЕЛК комисия от различни градове на страната ще може да издава експертни решения. Това е една от възможностите на новата електронна система за контрол на медицинската експертиза. Системата тръгва утре. Достъп ще има всеки, който притежава електронен подпис. Хората, които нямат, могат да упълномощят свой близък. През системата може да се подават заявления за явяване на ТЕЛК, за да се получават и обжалват решения. Така ще се спестят разходки на хората с увреждания. Контролните органи ще могат да следят за злоупотреби при издаване на решения на ТЕЛК. Никой няма да бъде лишен от права заради това, че не ползва системата, че не е подал електронно документи или че не желая да се регистрира в системата. Подадените на гише, така да се каже, документи ще бъдат въведени в системата и ще има възможност на даден етап, когато гражданин или пациента си осигури електронен подпис, да си прегледа всички дейности или всички документи, които са му издавани. Пожелавам ви и приятна вечер!